прехвърляне. Вече с двубоя, с картина от двубоят между отборите на Ереч и Лешовци. Лармо ПС още между двата отбора, така че абсолютно нищо не сте изтървари. Ереч ще се изправи срещу Лешовци отново на Мираж. И чакаме да напиша двата отбора, че са готови, при което да започне този двубой. Аймерсон, Железния, Мадзо, Дако Бицепс и Беко ТВ. Отбора на Ацел, Лефтери, Станислав и Блокер. Този двубой все още не е започнал, така че ние чакаме да напиша двата отбора, че са готови. И да започне официално този сблъсък. Два пъти 16 на 1, един път 16 на 1 до този момент. CSGO GTX Cup квалификация номер 1 Let's Play Spring, пряко предаван, разбира се, по Gplay TV. 5 минути имат да напишат двата отбора, че са готови, за да започне този сблъсък. Решаваме кои ще стримаме най-интересните двубои, разбира се, готови са и двата отбора. Началото на двубоят между Ереч и Лешовци е факт, който ще вземе най-фронта, ще започне като Сити. На Мираж ще разберем те първа. Много, много важен най-фронт и за двата отбора. Вземе най-фронта. Ако ти ви успя да заколи един чудесен най-фронт отново от отбора на Ереч, саме Дако заколенето е в този момент. Ереч ще изберат като какви да започнат, разбира се, сте от тяхна страна. Готови са и двата отбора, началото на сблъсъкът между Ереч и Лешовци е факт. Най-фронтът беше печен, разбира се, от отбора на Ереч. Те започват като Сити. GTX Cup квалификация номер 1 за Let's Play Spring 2016 година, предавам пряко по Gplay TV, да видим какво ще стане. Пауза е поискана обаче, още в началото на този двубой, проблем е за отборът на Ереч. Ние пък чакаме и се надяваме да бъде махната паузата, при който да продължи самия двубой. Абсолютно никаква идея и представа. Си нямам нещо, се доразбират явно създателите на Ереч, ние пък чакаме да продължи. Или по-точно да започне въобще този двубой. Махнете паузата, матчът започва. Да видим какво ще стане, цялата информация в нашия Facebook Gplay TV, така и в нашия сайт, именно gplaytv.bg. Ацела и Лефтери са на бомба, като Мидъл е запушил брани на две бомба с Станислав заедно с Блокер. Бален и спокоен рун за отборът на Лешовци. Знаят много добре, че колкото повече да успеят да вземат като те, толкова бързо ще им бъде като Сити. Да видим какво ще стане. Към Б-бомба са се запътили Аймерсон заедно с Железния, който е и с бомбата. Фейк на бомба. Двама са на котки. Мадзо ще смоква заедно с Беко ТВ, при което Лешовци ще пробва да играят за Б-бомба. Да видим дали ще се подложат отборът на Ереч. Минута е 10 секунди, имат Лешовци на разположение. Трима са вече пред Б-бомба. Да, Кубицер се също пред тях. Смолко и флаш летят на бомба. Фейк е това, разбира се, от страна на Лешовци. Влизат играят за Б-бомба. Сам е оставен Станислав на Б-бомба. Той отново е качен на сайт. Никаква идея представя си нямат Лешовци. Къде е Станислав? Успява той да убие Железния. Предупрека се много бързо. Ереч започва смет на убийство. Да, Кубицер свърне на убийство. Брани се на убийство. Ще убие ли втори брани? Аймерсон се стреля тук. Успява да убие и Лефтери и Блокер. Брани. Те успели да върне убийство. Да, 2-2 ситуацията. Мадзо и Беко ТВ. Беко ТВ, простете, срещу АЦЛ и Брани. Бомбата е паднала. 2-2 ситуацията. Кой ще вземе така желания пистол? Ваша страна на АЦЛ. Нямаше патрони. Брани смени своето оръжие. По-точно своят пистолет. АЦЛ успява да убие един. Беко ТВ е сам. 1-1 остава. Също Брани, който е само на 9 живот, на 100 живот е Беко. Ох, какъв хедшот от страна на Брани. Трипл кю за него и първи рунд за отборът на Ереч. 1-0 става резултата. Едно-нула в полза на Ереч. Форсбай моментален от отборът на Лешовци. 4 техна е на ИПИ, 250 в Железния. Трима се насочили към Б-бомба в този момент, на мидъл пък излиза Дако Бицепс, успява той да пикне и да убие минус. Брани са отборът на Ереч.
4 е ситуацията. Двама чакат пред Б-бомба. На Б-бомба е блокер заедно с Станисовка. Станислав ще запуши мидъл от мрежа. Вижте къде изчаква Беко ТВ. Заедно с него е Мацо. През стандарт пък вече мина железния човек. Повече са отборът на Лешовци. Лази Емерсон от мрежа към Б-бомба. А цело успява да го убие в този момент посредством Станислав. Върнато е убийството. Минутка на разположение за Лешовци. Двама са на мидъл, двама са пред Б-бомба. Блокер поскача на Б-бомба. Забелязва тук блокер. Стателите на Лешовци. Две хета моментално. Станислав и блокер. Цяла минутка имат на разположение Лешовци. Станислав спрейва на секънд мидъл. Убите Станислав. Блокер е сам на Б-бомба. Прегопират се, разбира се, неговите съотборници. Блокер успява да убие Бекотиви. Бомбата е долу. Продължава да се стреля. Блокер успява да убие железния. Върнато убийство. 2-2 ситуацията. Ацела и Лефтери. Мадзо и Дако Бицепс, Ацело успява да убие Мадзо. Бомбата е долу. Дако Бицепс е само в този момент. Клъчвам сега за Дако. Убити от Лефтери и втория рунд за отборът на Ереч. 2-0 става резултата. В полза на Ереч. Еко рунд за отборът на Лешовци, при който ще бъдат пазар следващия рунд. Хе от страна Ацел на котки. Ох, какво хестовари Ацел, къде си Кобе Брайан минус Беко и железния. Спрева Лефтери в бил дъбъл кил за Лефтери, сам къс на котки е мат за фри кил за Ацел, трипл кил за него, две. Не, всъщност едно за Брайан, едно за Лефтери, моя грешка, простете. 3-0 става резултата за отборът на Ереч. Еко не бяха Лешовци пазар с този 4 калашника и АВП в ръцете на Дако. С АВП вече Станислав от отборът на Ереч. А от тук насетне започва да става интересно. На мидъл е Брани, мятах е Брани на мидъл. Там е Дако, зривене Дако на 84 живота стана Дако. Беко и Мацо са запушили котки в бют, пък играе Емерсон. Късна котки е отново агресивен Лефтери. Бокер ще играе заедно с Брани на мидъл, като Бокер запушва вънтър в този момент. А там е железния. Фрикил се получи тук за Бокер. Вижте процента на Лефтери. Емерсон лази в бют. Лефтери спрейва, успява да го убие. 5-3 е ситуацията, молотов остана на Бокер в Фъндър. Ще метне флаш на медъл всеки един момент или поне като Брани му даде информация за А-бомба. Ще играят пък отборът на Лешовци, като Дако е само на 4 живот. Той ще играе в бют. 5-3 е ситуацията, минутка имат на разположение. Лешовци, разбира се, бавен и спокоен, но знаят много добре, че колкото повече рун да вземат на Ериш, като те, толкова по-лесно ще им бъде като Сити. Дако е запушил бют, играе се тук с огъня. Лефтери смени се той своето оръжие. Фри кил за Ацело се получи тук. Второ убийство за Ацело. Фул флаш Ацело успя да убие саме Дако в бют на 4 живота с АВП. Убива го Брани в този момент. И четвърти рунд за отборът на Ереч. 4-0 стана резултата. 4-0 в полза на Ереч. Еко рунд за отборът на Лешовци. Сменяте своите дефолт пистолети. 3P250, Tech9 и Deagle в ръцете на Emerson. Савете продължава да бъде Станислав. Брани мята хе на мидъл. Ще има излед на мидъл. Чудесно хе от страна на Брани. Дъбъл кил за него. Трипл кил за Брани. Ще направи ли четвърто убийство? Или по-точно колад кил. Дъртна се назад Беко ТВ. Той е заедно с Emerson, който се стреля на Б-бомба с Блокер. Блокер срещу Emerson. Хедшот от страна на Emerson. Върнато е на убийство. Брани търси своя колад кил, ще успее да го направи в Сити база. Е Беко, да, колад кил за Брани. Едно за Станислав и рун за отборът на Ереч отново. 5-0 стана резултата. АВП продължава да бъде Станислав от отборът на Ереч. АВП е в ръцете на Емерсон. Дали няма да го даде на Дако? Нямам идея, представа наистина, кое сме пристат на Лешовци, ако трябва да съм по-точен. Дако излиза на мидъл, фул флаш е Брани, метна хеп, Брани играе с огъня тук, Брани трима са вече на бял за отборът на Лешовци, от Тъндър ще играе Беко ТВ, като в бют е Емерсон, който е с АВП, агресивен на котки отново е АЦЛ, като заедно с него на бомба е Лефтери. Върна се на бомба Брани, като е пуснат мидъл в този момент. Станислав е запушил от мрежа мидъл, Брани тук успя да настреля. Железния, само 7 живота обаче Брани успя да му вземе. Минута е 10 секунди, имат Лешовци отново в бил, играе Емерсон, който е със АВП този път.
А вижте пък къде е железния? Изчаква да падне смока, при което ще гледа тераса. Чудесна позиция има Станислав. Ще пробва да пикне да убие. Успява да го направи. Успява да убие Дако напарно. Знаеше много добре Брани къде се намира железния. Успя да го убие. Ацел е запушил бил Таймерстон. Не подозира абсолютно нищо фрикил за Ацел 5-2 ситуацията. Много бавно и много спокойно играят отборът на Ереч. И както виждате, са безпогрешни до този момент. 5-2 ситуацията. Мацуик Беко TV, като Беко е само на 29 живот. Брани успява да го убие. Убит е Брани от Мацо, който е сам. Също 4-ма. Никакъв шанс за него. 6-1 ще бъде това силно за отборът на Ереч. Левтери знае къде се намира. Спрейва Левтери. Успява да го убие. И както казах, 6 на 0 в полза на Enrage. Не даваме само Enrage, този двобой е започнал в този момент, заради това го взимахме. След този двобой ще може да наблюдавате Blitzkrieg. Ще прехвърля моментално с този двобой, така че имайте малко търпение. За бомба ще пробва да играят отборът на Лешо Цили, поне са се нагласили за... точно за там. Брани е запушен бидел, там и за Дако. Брани успява отново да пикне да убие минус Дако за отборът на Лешовци. Станислав е запушил мидъл с АЕП, виждате позицията на Станислав, двама са на котки, агресивен на котки, пък е Ацела за пореден път. Мацо успява да го убие на две живота, стана сателят на Лешовци. 4 в 4 са двата отбора, минута и 10 секунди. Имат на разположение сателите на Лешовци. Аймерсон смени своят галиозима сяка от мидъл. Бокер помага, брани с агресивна позиция, успява да знае да убие Беко. Станислав е запушил бял, там е Аймерсон, Станислав не мисля. Брани с дъбъл кил, Станислав с едно убийство, Мацо е само на две живота, като железният е в бил от Левтерия, там железно успява да убие Левтери. Станислав връща моментално убийството, чудесна позиция за Брани, успява той да убие Мацо. Рунт отново за отборът на Ерейт, 7 на 0 става резултата. Дяде Петър ще бъдат отборът на Ерич и Левтери и Станислав с Сава Петър. Два калашника, два галила и SSG в ръцете на Беко TV. Левтери с брутален хейчот. С човек по-малко стават отборът на Ерич на минута и 45 секунди. Сендър се пробва да мине Дако. Брани успява да го убие. На бял пак е Емерсон. Брутален хейчот от страна на Брани. Едно убийство е за Левтери. Сам е железния. В този момент също 4-ма. Започне от блокер, спрейва железния. На 22 живота е железния. Метнат той е хе на железния. Брани моментално запушва от Тъндър. Ход на бе бомба. Левтери успява се пак да го убие. Трипл кил за него. Две за Брани и 8-ми рунд за отборът на Ерейдж. 8 на 0 стана резултата. Два на пета продължават да бъдат и Левтери и Станислав. За отборът на Ереч, пазар са отборът на Лешовци, три калашника, Галил и Дигъл в ръцете на Беко TV. А цело заедно с Левтери на бомба, като Левтери е запушил котки, Аймерсон запушил в този момент пък за набили сатели на Ереч в Фъндър. Успя Аймерсон да убие, при това пък Бокер успя да убие железния. Бокер спрема през смок за малко, не уби Беко, като го остави само на 9 живот. На бяло е Дако в този момент. А късна котки с бомбата е Мацо, агресивна позиция тук за Бокер. Фрикил се получи за него, успя да убие Беко. Аймерсон е там, той е само на 16 живот, дефанзивна позиция за него с човек, повече са отборът на Enrage. Минута е 10 секунди, имат все пак на разположение отборът на Лешовци. Трима ще излязат на бяло, виждате къде гледа Станислав с АВП в този момент. Да видим какво решение ще вземат отборът на Лешовци. Цяла минутка имате на разположение, в този момент Мацо взима бомбата. И ще видим от мидъл, но да видим за А или за Б бомба ще играят те. 40 секунди за отборът на Лешовци. Левтери е запушил от джунгъл геда, хаос геда и за прикачени сатли на Лешовци в тераса. За А бомба ще играят, като от мидъл ще пробва да гърби Дако. Или ще играе от котки, а в бил ще играе Аймерсон.
8 на 0 в полза на Реж, 20 секунди имат лешоци на разположение, Дако Бицепс е вече в конектор, оцелението от Станислав, убите от Станислав, убите и Емерсон, върнено убийство, Левтерия на правилното място и 9-ти рунд за отборът на Реж, 9 на 0 стана резултата. Два пета продължават да бъдат отборът на Енрейдж Пазар, се разбира се отборът на Лешовце, нуждаят се те от рундове. Безпорешни са пък до този момент отборът на Енрейдж Лефтери заедно с Ацела на Бомба Мидъл и запушва Бани отново два месеца на Бял Дако заедно с Беко Тиви, като от една ще играе Аймерсон. Трима ще изядат на бял къс на коткия Мацо, да видим какво ще стане. Брани с по-дефензивна позиция, смокнете Брани, фул флаш е блокер, който играе от мрежа, ще метне молотов в Фъндър, точно там се намира Аймерсон. Спален Аймерсон, Брани успява да надупчи железния, железния пък не му остава дължен, човек по-малко остават отборът на Ерич. Фрикю се получи тук за Дако, едно убийство и за Аймерсон, за бомба играят. Ацел върна едно убийство, убите Ацел, само става Станислав. 3 в 1 е ситуацията. Ще успее ли сега Станислав да кушне с АФ, Станислав успява да убие железния, бомбата е долу, взема се АК Станислав. Аймерсон му мята флаш, той е в тераса. Чу Аймерсон къде се намира сатлят на Енрич, ще успее ли Станислав да кушне? Две убийства за него до този момент, бомбата е заложена, 40 секунди има Станислав на разположение. Успява... Не, всъщност не е успявал, Беко е на 39 живота от началото на рунда, Аймерсон ще на позиция, успя да оцели Станислав. На 34 живота Станислав на стъпала. Аймерсон е в сети база, няма си идея, обаче и представя Станислав къде се намира. Беко успява се пак да го убие, какво ли не прави тук тайминга? Ах, какъв изстрел на Станислав и 10-ти рунд за отборът на Ерич. Клад кил за Станислав в този момент. 10 на 0 стана резултата. Убийствена игра на Станислав в този момент. Не им се вярва на Лешовци със сигурност. Видяхте как Беко се дръпна напред, Станислав падна буквално зад Беко. И видяхте какво се случи. Левтери продължава да бъде с АВП, нека си купи Брани. За отборът на Ереч на бял много бързо излезе Дако. Стреля се той с Брани. Дако е на 49 живот. Брани е убит в този момент. Човек по-малко остават отборът на Ереч. Започва с момент на убийства. Ацело е на сандвич в този момент. Ацело успява да спре не само едно убийство за него. Железен връща едно убийство. Станислав и Бокер. Също четирима. Станислав успява да убие Аймерсон за бомба играта, разбира се, Лешовци в сити база, пък се намира Бокер. Молотов остана на железния, Бокер с дъбъл, спре кил. Мята Дако бомба на локейшън, заливене Бокер, къде си Кобе Брайан? Станислав мятах и на котки, къде си Кобе Брайан? 11-ти рун за отборът на Енрейдж, 11 на 0 става резултата. Пазар са отборът на Лешовци. 2-5 отново за отборът на Ерейдж. Тркалашника, SSG и Галю за Беко TV. Брани отново е запушил мидъл. Двама са на Б-бомба. Емерсон е запушил Б-бомба от отборът на Лешовци. Ацел успява да пикне да убие агресивен. Беше Ацел отново на котки. Левтери успява да убие железния да убие. Двама човека са по-малко отборът на Лешовци. На минута и 35 секунди. Ах, какъв фрик Кил се получи тук за Бокер през смок. Беко представя не успява да убие Ацело на котки. Той е с бомбата. Моментално Брани запушил котки с АВП. Бокер агресивен на Б-бомба. На мидъл се намира Дако. Агресивна позиция за Левтери. Успява да убие Беко. Бомбата е долу. Само става Дако на мидъл в този момент. Станислав набива на мидъл. Успява да убие Дако. 12-ти рунд за отборът на Ерич. 12 на 0 става резултата. Да, пета продължава да бъдат отборът на Ерич и Брани и Станислав с АВП-та. Два калашника за Лефтери, Бокер, Ацело е 74А1С. Три калашника всъщност, простете, и Галил в сетите на Дако, като Мацо пък не помръдва от своята позиция. Няма ли би я представя този път, първоначално се трима на бомба за отборът на Ерич. Он ще излязат на бял и поне ще пробват агресивен Лефтери в бил. Там е Аймерсон, Лефтери забеляза Аймерсон, ще успее да го бие, да, разбира се. Чудесен Лефтери, късна котки, пък се намира Мацо Фикио за Ацело. Станислав успя да оцели железния, който е само на 12, беше и бортален хедрот от страна на Станислав. Долната сатли на Лешоци са на бял, като Беко е на 12, на 14 е Дако. 4-2 е ситуацията. Минута и 10 секунди имат Лешоци на разположение. Да видим какво ще направят, играят ли въобще.
Продължава да е на мидъл Беко, убитето от Левтери, дъбъл кил за него, Дако е сам, трипъл кил за Левтери и 13-ти рунд за отборът на Enrage, 13 на 0 стана резултата. Да, Пета продължава да бъдат отборът на Enrage, бърна заедно с Станислав с Саме Пета. Две SSG-та, два Галила и Калашников в ръцете на Беко ТВ. Нуждаят се от рундове отборът на Лешовце. Трима са поначало на бомба от отборът на Enrage, абсолютно никой не гледа мидъл, трима са на мидъл пък за отборът на Лешовце. За бомба ще пробва да играят тези ревене, тук железния. 60 живот остана железния флаш от страна на Мацо. Станислав е запушил парно, ох какъв изстрел на Мацо. Левтери моментално връща едно убийство, Ацало е агресивен на котки. Успя да запали АМС онбайн и запушва моментално конектор. Така че ще бъде тук железни, не успяха обаче да се разберат сателите на Лешовци, продължава Ацала да е агресивен на котки. Вижте къде гледа Ацала, брани се на убийство, Ацала се на убийство, само става сателите на Лешовци срещу 4-ма. На медалето е абсолютно никакъв шанс за него. 4-1 е той, Мацо успява да убие брани. Успя тук да оцели Левтери. 3-1 е никакъв шанс за него, въпрос на време да го убие, Ацала му да бива от конектор, успява да го убие, 14-ти за отборът. На Enrage 14 на 0 стана резултата. Последен рунд на първия халф между отборите на Enrage и отборът на Лешовце. CSGO GTX Cup квалификация номер 1 за Let's Play Spring 2016 година. Пряко по Gplay TV, разбира се. Да видим какво ще стане. 2 Аката, 2 Галила и SSG в ръцете на Беко. Двама ще взяват на бяло, именно Дако и Беко. Аймерсон има супер много лак. Левтери ще набие в билд. Точно там е Аймерсон, фрикил за Левтери, не знам как играе Аймерсон наистина с този лак. Железният е излязъл от Thunder Zriven, беше в този момент от брани. Трима са на бяло, късна котки, Мацо, който е и с бомбата. Станислав е запушал парно, Беко ТВ успява този път да го убие. Железният е с едно убийство, влизат и играят за бомба, сега да налешат с човек, който са те брани успява да убие един. Железният е Мацо с по едно убийство, сам е Бокер. Бокер мисъл на 11 живота е Бокер, успява да убие Железният, който е за Бокер. Бомбата е заложена, мис на блокер, Дако успя да го убие, първи рунд за отборът на Лешовци и 14 на 1 в полза на Enrage. 14 на 1 в полза на Enrage, брани се базика, рип 16 на 0, началото на този халф е факт между отборите на Enrage и отборът на Лешовци. Нуждаят се от пистол рунда Лешовци, да видим дали ще успеят да го вземат, а след това 5 минутна пауза, при която ви прехвърлям се добоят на Blitzkrieg и техният опонент, който в този момент нямах да ви го кажа, но със сигурност ще гледаме Blitzkrieg със сигурност. Целият отбор на Enrage са се насочили към Б-бомба, а на Б-бомба пък са Дако заедно с Железния. Вижте как се стане сателите на Лешовци, влизат и играят за Б-бомба, сателите на Enrage. Железния успява да убие Летери, успява да убие Станислав, да е бързи убийства за Железния, ще направи трипл кил, а цело с едно убийство. Железния се още на Б-бомба убитото е в този момент. Блокер смени много лошо своето ESP, няма патрони в своя пистолет. Блокер успя все пак да убие Аймерсон, е сам 2-1, кой сега за Аймерсон? Ще успее ли Аймерсон да изкара рунда? Минута е 10 секунди, Блокер успява да го убие и 15-ти рунд за отборът на Enrage. 15 на 1 стана резултата. Придуни се отборът на Enrage да купуват кой каквото има. 14 матчпоинта за отборът на Enrage. Както казах, това са един от фаворитите за спечелване въобще на първата квалификация. Да видим какво ще стане. Целият отбор на Enrage са насочили към Б-бомба, сам на Б-бомба е Железния. Флашове летят на Б-бомба, Железния е фул флаш, метах е Железния, чудесно хепва се на Железния, убит е от Станислав. В този момент, прегупират се, разбира се, Лешовце залага бомбата, в този момент брани. Бомбата е заложена, Аймерсон е в те база, този добой се доиграва. Беко успя да върне едно убийство, Левтери брани с по едно убийство, Мацо и Аймерсон. Мацо е настрелен на 15 живота, той е GG. Върна Аймерсон, все пак едно убийство. Ацала спрева, няма патрони Аймерсон. Ацала си играе с огън, 3 в 1 е ситуацията. Това двубоят се доиграва. 16 на 1 в полза на Enrage. Рекомна полза, 5 минута, при който се връщаме и продължаваме.